Медицинските записи от този период описват непосредствените последици от операцията с ужасяващи подробности. След като бруталната хирургическа интервенция приключва, момчетата са били заравяни до кръста в горещ пясък или сол. Това е правено, за да се спре масивното кървене и да се абсорбират телесните течности. Но следващата стъпка е била още по-смъртоносна. Не им е давана вода в продължение на 3 дни. Това не е било резултат на медицинско невежество. Османските лекари, въпреки че са били груби, са знаели, че дехидратацията значително увеличава смъртността. Целта обаче е била по-зловеща. Те са вярвали, че оцелелите от това изпитание ще бъдат по-сломени психологически и следователно ще станат по-покорни слуги. През тези 3 дни, изпълнени с агония, момчетата лежат в собствените си изпражнения, неспособни да се движат, често изпаднали в делириум от болка и висока температура. Мнозина молят за смърт. Османските стражи са имали специални инструкции да игнорират тези молби, за да предотвратят всякакви опити за самоубийство. Които оцеляват през първите 72 часа, са изправени пред седмици на агония, тъй като раните им или зарастват, или фатално се инфектират. Нивото на инфекция умишлено е поддържано високо чрез изключително лоши санитарни условия. Османските записи показват, че те са вярвали, че момчетата, които оцеляват след инфектирани рани, са избрани от Аллах и ще бъдат по-висши слуги. Ужасяващата статистика, документирана от османските лекари, показва, че приблизително 9 от всеки 10 момчета умират в рамките на първия месец след процедурата. Някои загиват от масивна кръвозагуба, други от сериозни инфекции, бъбречна недостатъчност, предизвикана от дехидратацията, или шок. Телата са изхвърляни в масови гробове извън градските стени, третирани като ненужен отпадък. Оцелелите не са били късметлиите. Те са били началото на една още по-мрачна история. Психологическата травма е била умишлена. Османските наръчници за обучение изрично посочват, че екстремната болка и безпомощност на процеса на кастрация са предназначени да пречупят духа напълно и да създадат абсолютно подчинение на властта. Докато телата им зарастват, тези деца откриват ужасяващата нова реалност. Гласовете им никога няма да загробеят, телата им никога няма да развият мъжествени характеристики и те завинаги ще живеят в лиминално състояние, между мъжко и женско, точно както османците са възнамерявали. Това им е гарантирало, че ще бъдат вечно зависими от системата, която ги е създала, и никога няма да могат да имат нормален живот или семейство. Момчетата, които оцеляват след кастрацията, навлизат в етап, който османците наричат преоформяне, систематична програма за психологическо унищожение, която прави физическото им осакатяване да изглежда милостиво в сравнение с нея. Това не е било образование, а внимателно проектиран процес за пълно изтриване на предишната им идентичност и преизграждането им като перфектни инструменти на робството. Процесът започва веднага след като раните им зарастват. Дават им се нови имена, винаги турски или арабски, които нямат връзка с християнския им произход. Това не е просто смяна на самоличността. Това са психологически оръжия. Момчетата, които забравят новите си имена или случайно използват рождените си имена, са изправени пред сурово наказание. Забранено им е да говорят родните си езици под заплаха от глад. Османските записи показват, че стражите са се криели сред момчетата, слушайки за всяка прошепната дума на сръбски, български, гръцки или други майчини езици. Една единствена чута дума на родния им език може да доведе до дни без храна. Целта е била да се отреже всяка последна емоционална връзка с предишния им живот. Но най-опустошителната психологическа тактика е била умишленото разпространяване на лъжи за техните семейства. На момчетата е казвано, че родителите им са ги продали доброволно, че семействата им са мъртви или че селата им са били унищожени. Дори когато това не е било вярно, изолацията е правила невъзможно да проверят тези твърдения. Това е създавало дълбоко чувство на изоставеност, което османците след това са експлоатирали, за да циментират лоялността им към новите им господари. Физическото кондициониране на момчетата е било също толкова брутално и методично, колкото и самото осакатяване. Тези деца са били принуждавани да стоят неподвижно в продължение на часове, понякога цели дни, докато не рухнат от изтощение. Целта не е била физическа подготовка,
а да се обучат на абсолютно бездействие и способност да станат невидими, когато се налага. Те са били обучавани да предугаждат нуждите на господаря си, без да бъдат питани. Това включвало научаването да разчитат микроизраженията, езика на тялото и дори ритъма на дишане на своите господари. Неправилното предугаждане е водело до тежки побои или затваряне в подземни килии за дни без светлина. Всяка проява на независима мисъл е била незабавно смазвана. Момчетата, които задават въпроси, проявяват любопитство или демонстрират умения за решаване на проблеми, са подлагани на това, което османските документи наричат процедури за корекция, систематично унижение, предназначено да елиминира всякаква интелектуална инициатива. Това е целяло да ги превърне в рефлексни, а не мислещи същества. Ежедневието е било проектирано да създаде научена безпомощност. Те се събуждат преди зазоряване, прекарват часове в болезнени физически пози, получават минимално количество храна и постоянно им се напомня за тяхната безвластност. Всеки аспект от съществуването им е бил контролиран от други. Чрез пълния контрол османската система гарантира, че дори след като станат възрастни мъже, те ще бъдат психологически неспособни да оцелеят извън рамките на дворцовата структура. Но най-обезпокоителният аспект е било умишленото създаване на психологическа зависимост. На момчетата е давана само толкова храна, колкото да оцелеят, създавайки постоянен глад, който ги е карал да бъдат патетично благодарни за всяка малка милост от страна на техните поробители. От време на време им са били показвани кратки моменти на нежност или са им били давани нищожни привилегии, което е създавало мощни травматични връзки с техните насилници. Тази психологическа манипулация е била толкова ефективна, че много от тези деца са започнали да защитават системата, която ги е унищожила. Те докладват други момчета за нарушения, отчаяно се състезават за одобрението на своите похитители и в крайна сметка се превръщат в доброволни участници в продължаването на собственото си насилие. Османците са документирали тази трансформация с клинична прецизност. Наръчниците за обучение описват точната времева линия. Повечето момчета спират да плачат след 6 месеца, спират да питат за семействата си след 1 година и започват активно да търсят одобрение от своите похитители след 18 месеца. До края на техния период на обучение, тези деца са били трансформирани в нещо, което нито е било напълно човешко, нито е било напълно сломено. Те са били живи инструменти, програмирани да служат без въпроси, неспособни на независимо оцеляване и психологически зависими от самата система, която ги е усъкатила и поробила. Това е била победата на османската администрация. Създаването на идеалния слуга, чието тяло и ум са били напълно конфискувани от властта на султана. Следващата стъпка е била разпределението им в дворцовата иерархия, където ги очакват нови и уникални ужаси. Оцелелите момчета са били разделени в различни категории въз основа на техния външен вид, интелигентност и най-вече колко добре са били пречупени по време на обучението. Всяка категория е била изправена пред своите уникални ужаси, доказвайки, че оцеляването просто е било преход към нов, различен вид робство. Най-физически привлекателните момчета са ставали лични прислужници на високопоставени служители или членове на султанското семейство. Тези момчета са живели в постоянен страх, защото тяхната красота ги е превръщала в мишени за сексуален тормоз и злоупотреба от страна на техните господари. Османските дворцови записи документират множество случаи на тези деца, предавани между служители като собственост. За тях престижът е бил пряко свързан с увеличена опасност. Те са били изключително ценни, но и изключително уязвими. Тези, които са били счетени за най-интелигентни, са били обучавани като администратори и писари. Прекарвали са дните си в стаи без прозорци, копирайки документи, управлявайки кореспонденцията и поддържайки сложната дворцова логистика. Иронията е била жестока. Тяхната интелигентност, която би могла да ги отведе до велики постижения в предишния им живот, сега е била използвана само за по-ефективно обслужване на техните поробители. Тяхната работа ги е въвеждала в тайните на империята, но ги е принуждавала да станат съучастници в нейното функциониране. Най-силните оцелели, често африкански или силно пигментирани мъже, са ставали пазачи в дворцовия комплекс. Те са получавали оръжия и власт над другите слуги, но тази власт е идвала с ужасна цена. От тях се е изисквало да налагат същата брутална система,
която ги е унищожила, често наказвайки други кастрирани момчета, които са им напомняли за тяхното собствено загубено детство. Това е била гениалната жестокост на системата, превръщането на жертвите в палачи, като по този начин се гарантира пълна липса на солидарност и състрадание. Независимо от ролята им, всички тези мъже са живели под постоянно наблюдение. Османските дворцови правила изисквали те да спят в общи спални, където да бъдат наблюдавани по всяко време. Личното пространство се е считало за опасно, защото би им позволило да си спомнят кои са били преди. Ежедневието им е било създадено така, че да предотврати всякакво усещане за нормалност или човешка връзка. Ядяли са сами, работели са в мълчание и им е било забранено да създават приятелства с други слуги. Всяка проява на емоционална привързаност към друг човек се е разглеждала като заплаха за абсолютната им лоялност към султана. Те са били инструменти, които е трябвало да бъдат лоялни само към един единствен господар – абсолютната власт. Тази принудителна изолация в пренаселената среда на двореца е била една от най-жестоките форми на психологическо изтезание. Може би най-сърцераздирателното доказателство за този систематичен ужас идва от малкото писмени сведения, оставени от самите тези мъже. В редките моменти, когато са научили да пишат и са имали възможност да документират вътрешните си преживявания, те са разкривали дълбочината на своята травма. Едно такова свидетелство, открито в османските архиви през 1987 година, описва постоянните кошмари, които преследват тези мъже през целия им живот. Те многократно са сънували детските си домове, лицата на родителите си и животите, които биха могли да водят. Но при събуждане те са изпитвали вина за тези сънища, защото са били кондиционирани да виждат миналото си като греховно и опасно за лоялността им към султана. Мнозина са развили това, което съвременните психолози биха разпознали като тежка дисоциация. Те описват, че се чувстват сякаш наблюдават живота си отвън тялото си, неспособни да се свържат със собствените си преживявания или емоции. Те са били лишени от чувството за собствено аз. Техният ум се е отделил като механизъм за справяне с непоносимата реалност. Това не е било случайно. Това е бил преднамереният резултат от тяхното кондициониране, създавайки емоционално откъснати, но функционални слуги. Изолацията е била, може би, най-жестокото продължаващо наказание. Тези мъже са били заобиколени от хора, но им е било забранено да създават смислени взаимоотношения. Живели са в състояние на постоянна самота, която е продължавала десетилетия. С годините мнозина са развили зловещ механизъм за справяне. Обсебвали са се от обучението на новите момчета, които влизат в системата. Вместо да проявяват състрадание, те често са ставали най-суровите надзиратели, налагащи същата бруталност, която са претърпели. Цикълът на злоупотреба се е вкоренил толкова дълбоко, че те не са могли да се освободят, дори когато са имали властта да го направят. Тяхната жестокост към новодошлите е била прехвърляне на собствения им гняв и приемане на системата, като единствен източник на идентичност. Медицинските записи показват, че тези мъже са умирали по-млади от средното, често от заболявания, свързани с стрес или от самоубийство. Дори тези, които са доживявали до дълбока старост, никога не са се възстановявали психологически от това, което им е било причинено като деца. Системата на систематично насилие над деца продължава над 400 години, унищожавайки живота на около 200 000 момчета. Османската империя най-накрая забранява практиката през 1908 година, но не заради внезапно развито състрадание. Спират я, защото европейските сили заплашват с икономически санкции, а империята вече се разпада. Последното поколение от тези кастрирани мъже доживява до 60-те години на 20 век, носейки своята травма в мълчание до смъртта си. Но ето какво историците едва сега откриват. Османските записи, на които сме разчитали векове, може да са били умишлено санирани. Неотдавнашни археологически разкопки на местата на бившите дворци разкриват доказателства, които предполагат, че документираните ужаси са били само началото. Историците вече предполагат, че османските записи, на които сме разчитали векове, са били умишлено санирани. Официалната история е изтрила или прикрила най-мрачните подробности. Новите археологически и научни изследвания започват да разкриват доказателства, които предполагат, че документираните ужаси са били само върхът на айсберга.
През 2021 година георадарни проучвания разкриват множество немаркирани гробове в близост до бившите подготвителни къщи, съоръженията, където се е извършвала кастрацията. Разкопките и анализът на скелетните останки показват признаци на травми, които не съответстват на нито една от официално регистрираните процедури. Някои тела показват доказателства за многократни хирургически интервенции, което предполага, че тези деца може да са били използвани за медицински експерименти, повтарящи се опити за усъвършенстване на кастрацията или за изпитване на нови, нерегистрирани процедури. Тази мрачна хипотеза издига жестокостта до ниво на цинично научно изследване, където човешкият живот е бил разглеждан като консуматив за постигане на идеалния слуга. Още по-обезпокоителен е химическият анализ на почвата около тези гробове. Той показва наличието на съединения, които не би трябвало да съществуват в Османската империя по това време. Открити са следи от вещества, които предполагат, че момчетата може да са били подлагани на ранни форми на психологически кондициониращи лекарства или седативи, използвани за подсилване на научената безпомощност. Тази химическа улика повдига ужасяващ въпрос. Ако османците са били готови да скрият доказателства за допълнителни експерименти с тези деца, какви други систематични ужаси са покрили? Колко други изгубени исторически практики остават заровени под земята, чакащи да разкрият още по-мрачни истини за това, на което са способни хората, когато властта е абсолютна? Последните години на Османската империя, въпреки официалната забрана на практиката през 1908 година, разкриват устойчивостта на травмата. Последното поколение на кастрирани мъже, доживяло до 60-те години на 20 век, е било живо свидетелство за несъстоятелността на времето да лекува този вид насилие. Тези мъже са били физически и психологически необратимо увредени от системата. Документите от периода след забраната показват, че много от тези възрастни евнуси са се сблъскали с отхвърляне и презрение от страна на обществото, което вече не е имало нужда от тях. Без защитата и структурата на двореца, те са били изоставени, неспособни на независим живот, точно както системата е планирала. Те са били лишени от собствено семейство, дом и дори от нормалното си човешко развитие. Историческото изследване на тези актове на Османската империя ни принуждава да се изправим пред факта, че най-големите зверства често са бюрократични. Не случайни изблици на лудост, а методични, систематични процеси, подкрепени от административен апарат. Трагедията на тези 200 000 момчета е предупреждение за това какво се случва, когато едно общество изостави най-уязвимите си членове в името на абсолютната власт и нейната перфектна служба. Оцелелите евнуси, веднъж поставени на своите роли в дворцовата иерархия, се сблъскват с нова форма на терор, която ги затваря във вечно състояние на самота и отчуждение, терора на етикета и церемониите. Ежедневието в двореца е било изпълнено с мъчение, не само от физически ограничения, но и от сложна мрежа от правила, умишлено създадени, за да предотвратят нормалността и формирането на човешки връзки. Евнусите са били затворени в клетка от церемонии, където най-малката грешка е била наказвана жестоко. Къде да стоят, кога да погледнат благородник, под какъв ъгъл да се поклонят пред везир, всичко това е било прецизно определено. Дворцовите записи показват, че дребно несъответствие с тези правила е водело до часове унизително стоене или силно физическо наказание от ръцете на по-старши евнух. Целта е била да им се внуши безусловна вярност към властта и да се задуши всякаква мисъл за автономно действие. Дори храненето е било форма на мъчение. Било им е забранено да се хранят заедно. Трябвало е да ядат сами, често в тайни, малки стаи или наблизо, но отделени от масите на господарите си. Това правило е създадено, за да предотврати всякакво развитие на приятелство или чувство за общност, защото храненето е един от най-основните човешки ритуали, а системата е гледала на всякаква човешка връзка като на заплаха. Най-жестокото ограничение е била забраната за създаване на взаимоотношения. Всеки знак на емоционална привързаност към друг човек е бил разглеждан като заплаха за абсолютната им лоялност към султана. Ако двама евнуси се сприятелят прекалено много, те незабавно са били разделяни, като единият е бил изпращан в изгнание в отдалечен край на империята,
Това е бил механизъм, който е учил, че емоционалната привързаност се наказва моментално. Това състояние на умишлена научена самота е оказало дълбоко влияние върху психичното здраве на тези мъже. Външно са изглеждали като безчувствени, ефективни машини, но вътрешно са преживявали постоянна емоционална депривация. За да запълнят тази емоционална празнота, някои се насочват към краен материализъм, скъпи дрехи, бижута или трупане на власт чрез пост. Материалните притежания са им давали илюзорно чувство за сила, което е замествало загубената им човешка стойност. Други се опитват да запълнят тази празнота с крайна лоялност към системата. Те стават най-строгите изпълнители на правилата, най-безмилостните към новодошлите момчета. Това е бил начин да трансформират травмата си във вярност и да намерят някакъв вид смисъл в рамките на самата система. Ежедневието им е било създадено да предотврати всякакво усещане за нормалност. Въпреки високите си постове, животът им е бил противоречива смесица от самота, параноя и безсмислено богатство. Тези мъже са били живи, дишащи доказателства за арогантната имперска власт, но останките от тяхната човечност постоянно са гниели вътрешно. Въпреки привидната власт и богатство на много от евносите, техният живот е бил белязан от хронични здравословни проблеми и значително по-кратка продължителност на живота в сравнение с обикновените османски мъже. Медицинските текстове от османската епоха, въпреки че са непълни, описват повтарящи се оплаквания, проистичащи пряко от ранното и брутално усъкътяване. Хормоналната депривация в критични години на развитие е оставяла телата им вечно неразвити. Те не са преживявали нормален пубертет. Скелетната им структура е била незряла, което често е водело до остеопороза и хронични болки в ставите в по-млада възраст. Много от тях са страдали от анемия и бъбречни проблеми, пряко следствие от дехидратацията и инфекциите по време на първоначалното усъкътяване. Тези физически недъзи са били постоянен, болезнен спомен за преживяната травма. Най-тревожният здравен проблем е била уязвимостта към инфекции на пикочните пътища, особено при тези, претърпели пълна емаскулация. Примитивната хирургия и липсата на модерна хигиена са означавали, че тези мъже постоянно са били изложени на риск от фатални инфекции, което е съкращавало живота им значително. Дори най-богатите евноси не са можели да избегнат тези медицински последици. Наред с физическата болка, психологическата травма се е превръщала в болест сама по себе си. Мнозина са развивали клинична депресия, подхранвана от постоянната изолация и емоционалната депривация. Те са били напълно лишени от възможността да създадат семейство, да изпитат нормална интимност или да развият човешка привързаност. Най-мрачното доказателство за тяхното страдание е бил високият процент на самоубийства. Османските записи рядко го документират открито, но косвени данни от дипломатически доклади и дворцови слухове предполагат, че самоубийството е било често срещан край за тези, които не са могли да понесат бремето на травмата и самотата. За някои да сложат край на живота си е било единственият начин да възстановят контрола над телата и съдбите си, които са били отнети в детството. Дори тези, които са достигнали най-високи постове, като Казуар Агаса, главният черен евнух, който е бил вторият най-могъщ човек в империята след Великия везир, са оставали психологически белязани. Тяхната огромна власт е била противотежест на тяхното унищожено детство, но тя не е успявала да запълни духовната празнота. Те са управлявали милиони, но са били неспособни да управляват собствения си вътрешен мир. Тяхната власт е била илюзорна компенсация за отнетата им човечност. Тези мъже са живели в парадокса на Османската империя. Те са били най-доверените слуги, защото са били напълно неспособни да бъдат мъже. Тяхното физическо и психологическо усъкътяване е било гаранция за лоялност, което ги е издигало до невероятни висоти на власт. Но тази власт е била изградена върху вечно страдание.